Искам да ми се помогне, ако има добри хора, богати, с добри сърца, да ми се помогне. Виждате, че съм отрезани са ми и двата крака, не съм добре. Да ми се помогне да мога да взема една количка от социални, не ми отпускат. Една количка такава акумулаторна, да мога да излизам, да се движим между хора, да пием едно кафенце, да такова. Тук съм между 4 стени и ако седа така, чот кача. Просто искам да ми се помогне, ако имах... Сумата е 3-4 хиляди лева, не съм много. Ако има начин да ми се прати на банкова сметка, да мога да си купа такава количка. Благодаря ви предварително и Господ да е с вас и да ви помага, да ви върши добрината. Това е. Затова искам тия пари. Искам да ми се помогне, ако може. И да е в повече, ние че ги префъркаме за протези, ако нещо... Ако са повече се пратят, път ще видим да си сложа протези. Да мога да ги префърля за протези. Така че пиша си банковата сметка, телефона, обадете ми се, пратете на банкова сметка и ми се обадете. Ако па искате, лично се срещнем, заповядайте. Ще се срещнем лично, че ми видите съдбата каква е. Живея в Дреновец, община Ружинци, за Васил Любенов Димитров. Това е. Добре.